Вдъхновението съществува, но то трябва да те завари на работа. Пабло Пикасо. Вдъхновението е за аматьорите. Останалите просто се появяваме и се захващаме за работа. Чак Клоус. Основната идея на жреца е, че рутината и дисциплината могат да бъдат полезни за креативността. Неговият подход е да изгражда структура и постоянство. Жрецът знае, че вдъхновението само по себе си не винаги е достатъчно. Той изгражда рутина и навици, за да твори редовно, дори когато не се чувства креативен. Чрез структурирания си творчески подход, той намалява нуждата от външна мотивация и създава условия за по-дълготрайна креативност. Ритуалите му носят стабилност и комфорт, благодарение на което по-лесно успява да влезе в творчески режим. За него редовната практика е по-малко стресираща от това да се опитва да твори спонтанно. Тя му помага да натрупа инерция и дисциплината му осигурява напредък дори в дните, когато липсва вдъхновение. Жрецът си определя конкретно време за творчество, избира определен час от деня и го прави неприкосновен. Създава си ритуали преди работа, например кратка медитация, палене на свещ или приготвяне на чай. Жрецът си избира определено работно пространство, използва едно и също място за творчество, за да изгради асоциация с него. Задава си постижим минимум. Започва с малка задача, например една страница текст или 5 минути рисуване, за да преодолее съпротивата и да създаде инерция. Проследява напредъка си, като води дневник или календар и така поддържа своето постоянство и мотивация. Майя Анджело, например, е наемала хотелски стаи, за да може да пише в структурирана среда извън дома си. Стивън Кинг си поставя дневна цел за брой думи и стриктно спазва тази рутина. Хореографката Твайла Тарп има силно структуриран подход и описва ползите от това в книгата й The Creative Habit. Режимът на Харуки Мураками също е дисциплиниран. Той пише рано, излиза да бяга и си ляга по едно и също време всеки ден. Потенциален риск за жреца е, че прекалената стриктност може да потисне креативността, ако той не си позволява гъвкавост, когато е необходима. За финал един въпрос за размисъл. Какъв малък ритуал можеш да добавиш към творческия си процес още днес? В следващото видео ще говоря за архетипа на колекционера. Ако ти е любопитно как прилагам тези принципи в своята работа, можеш да разгледаш портфолиото на сайта ми bobikostadinov.com или да ме последваш в Instagram. Благодаря, че изгледа това видео и до скоро!